пред сградата регионалната библиотека Благоевград. Всички деца обичат и оттам се купуват книги, романи и други неща. Аз, брат ми и други хора се купуваме оттам книги, защото там има много хубави книги, които се връщат когато трябва. Там има върху книгата едно етикетче, което показва в кой ден трябва да се върне книгата. Регионалната библиотека е една много красива сграда, която е съединена заедно с един университет. Той се казва Американския университет. В него учат много хора, аз съм пяла там, а брат ми ходи там на компютърно моделиране. В района на библиотеката се намира сградата на театъра. Съвсем близо са и любимото ни място – фонтаните. Намираме се в центъра. Любимото място на всички деца. Ето там се намират фонтаните, ето там се намира киното, а това е центъра. А там някъде е градската градина. Това е любимото място на всички деца за игра, забавление, учене и така нататък. В момента се намираме пред паметника Гоце Делчев. На няколко метра до мен се намира операта. Там много хора учат от школи, има школи по народни танци, народно пеене, хор и така нататък. Намираме се в един много хубав район, който е близък до регионалния музей и след секунди ще ви заведем там. В момента се намираме пред регионалния музей. В него има много предмети, които показват какво е било в нашето минало. Има много препарирани животни и много красиви предмети, които преди в миналото са използвали старите хора. Там има детски кът, в който има много история. Там е разпределено на няколко части. Старо време, животни и природа. В природата има дърво с магнити, на което може да залепиш билки, насекоми, птици, сняг и така нататък, които обаче са сезонни. В старото време има закачалки с стари дрехи, които в предишното време са носили. И има печки, има легалца, има и други интересни и красиви неща. А музеят работи всеки ден от понеделник до събота. Намираме се пред черквата. Черквата се намира в квартал Вароша и там е много красиво, има много красиви изрисувани картини на таваните и по стените. Самата сграда е много красива. Квартал Вароша е също много красив и именно за това и черквата и квартал Вароша са така прекрасни и приятели. Поредното място, на което ще ви водя, е парк Бъчиново. Един парк, който е много красив, много изпълнен с много природа, много птицеподобни животни и много хора. Сред нас се е разположило езерото, в което има, както виждате, много катенца, много лебечета и така красиви птици. До парк Бъчиново се ходи по алея или с автомобил. Не само, че има и езеро, има и много прекрасни и забавни катове за детска игра, който се намира ето там.
Ето го един от тези катове, които споменах още преди. Това е въртележката, там е парзалката. Ето това е едно стълбче там има, на което се балансира. Това там са катерушките, пълно е с цял квадрат. А това е целият кът за игра. Уху! И сега се намираме пред 33-метровия кръст, който е построен през 2013. Той тежи 35 тона и е много висока. Това беше моята последна локация от видеоклипа презентация. Благодаря ви за вниманието и ви благодаря за уважението, че гледахте.